във вряща вода. Отседете ги и ги запържете за кратко в масло. Както знаете, едно от моите хобита е да изпълнявам мечти. Точно така постъпих, когато прочетах имейлът на нашата зрителка Гергана Димитрова от Дупница. Тя е само на 17 години, всички казват, че готви прекрасно и иска да ми дойде на гости. Затова, Гери, много е приятно да те посрещна тук в студиото. 17 години. Колко от тези съзнателни 17 години готвиш? Ами, някъде 8-9. 8-9. На черната дъска са написани и днешните вкусоти, които ще ви приготвиш. Пилешки гюведжета с бяло вино. Да. На колко си години ти? На 17? 17. Значи може да готвим с бяло вино, но никаква употреба? Не. Не пия, не пуши, по мъже не хода. Вау! Сега, аз изваждам бялото вино. Ето го. И започваме да готвим с теб. Да, но преди това искам да ти донеса един подарък, който сама съм приготвила за теб. Как се казва? Тя виж колко е засукана тази пита. Има ли си име тази пита? Ами, не, няма специално име. Да. А откъде знаеш тази рецепта? Ами, от моята майка, която е също много добра готвачка, както и всички жени в нашето семейство, и така тя ми е Женско царство. Да. Женско кулинарно царство. Гери, какво правим? Значи, първо трябва да нарежем пилешките пържоли. Пилешките пържолки, Да. кавички. Така, друго какво трябва да свършим, за да правим няколко неща едновременно? Слагаме ги в купа и ги овкусяваме с бялото вино, сос и малко поправки. Така, само искам да те питам да си избереш оръжие. Тук кой нож би ти харесал най-много? Аз обичам големите ножове. Ти обичаш големите ножове. Добре, аз какво да правя това време? Гъбите нарежа лукчето? Да. На лука ми трябва първо на кръчета и след това на малки купченца, докато гъбите, ето така. Чакай сега малко. Невички. На купчета ти трябва на ситно нарязан. Да, на ситно, но за отгоре на купчета. За украсата. За украсата ни трябва на кръчета. Да, разбира се. Все пак, за да ни е вкусно, добре, трябва да е за да готвим вътре, трябва да е на ситно нарязан. Да. Добре. Гери твърди, че е възпитаничка на така женското царство в нейното семейство. Всъщност, майка ти ведно на ръка ти е учителка, други така учителки, бабите предполагам. Баба ми, да. Баба Ани, така известната баба Ани, която много обичам и която ме научи всъщност да точно и да приготвим тези тестените изделия, докато от другата си баба Роси, т.е. по майчина линия бабата, знаем как да приготвим тези по местните ястия. С месенце? Да. Добре. Давай сега тук купчетата с пилешко. Вижте как се справя само. Право съм зашеметен. Сос ли каза, че да, бяло вино, сол и малко черен пипер. И черно пиперче, моля ти се. Държа на черното пиперче. Така. Сега, слагаме соев сос. Да. Доста. Трябва да ни е ароматно. Между другото, пилешкото и соевия сос много се разбират. Но не трябва да се прекалява с количеството и да се внимава с солта, защото соевия сос е доста солен. Така, на купчета нарязано пилешкото. Едри купчета. Само внимай да не се порежеш, че ножовете са остри. Няма проблем. Така. Лукчето тук вътре ли? Не. Лукчето го пържим с много малко зехтин в тиганче. Малко черно пиперче сложих вътре. Взимам лукчето и както казва Гери, вижте какво значи един мъж да слуша една жена в една кухня. Гери? Ама разбира се. Така. Много малко зехтин, нали? Да. Така, темпо. Ето слагай зехтинчето там. Така. Гери, обаче не знам ти дали чистиш в твоята кухня. Разбира се. Аз съм голям вече фен на чистотата. Ето така, забърсваме. Вижте какви специални хартии имам за бърсане. Бъркалка, ако може. Моля? Дървена бъркалка или дървена бъркалка, даваме. Вижда, че се работи на няколко фронта, защото само след секунди Гери Димитрова Дупница ще ни покаже как всъщност се получават нейните зашеметя. Къде са ни гъбите? Гъбите? Как изгъш гъбите? Ами, на ивички. На ивички? Да. Това добре ли са? Да. Бързо. Добре ли? Супер. Още гъби трябват ли? Да. Много не става хубаво. Пилешкото го слагаме вътре, гъбите при тебе ли? Всичко при мене. Всичко при теб. Добре, слагам ги и тях. Пиперките? Всичко. И тях наситно, нали? Да, на ивички, да ни е красиво и вкусно. Добре, киселите краставички? Също. На ивички. По-дребни ивички. По-дребни ивички, слушам. По-дребни ивички. Така.
ще си отрежа някой пръст, обаче, като има някоя млада дама, нали знаете, готов съм на всичко. Малко да засилим огъня. Така. Кашкавала, как го искаш? Кашкавала е за накрая. Накрая? Сега, искам кимион. Кимион, дава се, носи се. Ето и кимионче. Супер. То между другото кимионът ползва червени меса подправка. Знам, но аз лично много обичам кимион и обикновено дори да не се връзва с някой ястие, го слагам дори и на спагети, колкото и странно да изглежда. Ако има мръвка вътре, защо не? Маслинките? И тях нарязани, и тях тук. Трябва да ги обезкостиваме, моето момиче. Да. Да не щупиме някой зъб. Да не щупим някой зъб. Ето, така. Между другото, не знам, при вас в Дупница дали има контейнер за разделно събиране, има ли? Да, и в училище имаме. И в училище има. Доста спазваме тази идея. Спазвате тази идея. Аз лично съм и голям фен. Съм един такъв посланник на екологичното събиране на опаковки и даже винаги казвам, не ги изхвърляме, а ги събираме, за да можем да ги преработваме. Ето сега още един пример. Взимаме тази опаковка и я слагаме там, където е мястото. Взимам маслинките. Готва с Гергана Димитрова в страхотно темпо, защото самата тя дойде тук да изпълни една своя мечта. Мечтата, разбира се, да готви с мен Оти Бъчваров, а моята мечта е да изпълнявам мечти. Бялото винце къде го слагам? Вече го сипахме? Ти вече го сипа? Да. Така, значи може да успокоим малко топката. Може да успокоиш Колко време трябва на това чудо да се задуши? Някъде 5-6 минутки, след което го сипваме в гюведжето, след като е задушено. След като е задушено? А сега имам една специална задача от моя възлюбен баща. Тъй като имаме така доста твои кулинарни книги от дома. И една моя любима рецепта е така малко по китайската кухня. Едни свински пържоли с меса, чесън, соев сос, които ти така ни показа. И той ми каза специално да ти кажа, че тези пържоли са великолепни. Благодарение на тях той се прослави в нашето семейство и сред нашите съседи. Как се казва бащата? Димитър Димитров. Митко, много ми е приятно, че така съм дал едни добри, позитивни мисли в твоите приятели, когато си изготвил тази вкусотия. Между другото, на път сме да дадем още една много хубава идея и то дадена от дъщеря ти Гергана, за което и благодаря. Значи, това се слага в гарнец. Да. Така. Всичко толкова изсипваме бързо. Мога ли да ти дам един малки съвети от тук Разбира се. нататък? Значи, ако човек иска да получи добра консистенция, може да вземе малко водички и малко брашенце, съвсем малко брашенце и да направи добра консистенция без употребата на сметана, масло или пък яйца, защото гюведжето обикновено се слага винаги яйца. Другото нещо е, ако човек няма такова гърненце, ето аз ще ти покажа как ще се случи това нещо, няма да го слагаме всичкото, ще си оставим точно за една порция. Ето горе-долу, да кажем, това е количеството за една порция. А същото това нещо, вече това си е моя измишлотина, не е по рецептата на баба. Лично аз го слагам в тесто, най-обикновено от магазина разточено. Завивам го слагам да се пече някъде 20 на минути на 180-200 градуса. Става наистина великолепно. Става наистина великолепно. Аз търся, ето и хартията. Например, ако човек няма такова гърне, между другото, всяки да го запушим. Помоги ми мани, което тук. Така, държим. Правим ето така. Так, отрязваме си една хартия за печене. Леко с пръстите. Така. Затова ти казах, че може да не слагаме много вода тук, много течност. Може да е по-суха консистенцията, да няма много течност, но няма нищо страшно. Взимаме го това нещо и правим ето така. Дръж тук тези двата края. Дръж тези двата края. Пащаш го ето този край. Дръж сега ето тук. Дръж. Един тилбот почнаха ми търтарат ръцете и на мене, но тази турбичка е готова. Вкарваме в квашта и гърнето в урната. Кашкавал, отгоре кашкавал. Забравихме кашкавал. Вие, уважаеми зрители, си запишете списъка с нужните продукти и като намерим редето, слагаме кашкавал отгоре и печем до готовност. Пилешки гювеч. Нужните продукти. Пилешки гърди. 1 глава крумит лук. 100 грама маслини. 100-150 грама гъби печурки. Печени чушки. 10-12 кисели краставички. 50 мл бяло вино. 20 мл соев сос. Сол. Черен пипер. Кимион. Зехтин. Кашкавал за поръсване. Начин на приготвяне. Нарежете пилешките гърди на купчета и ги мариновайте в соев сос, бяло вино и черен пипер за половин-1 час.
Нарежете по-голямата част от лука на дребно, като си оставите няколко кръгчета за декорация. Запържете лука в тиган с малко зехтин. Добавете пилешкото заедно с малко от маринатата. Нарежете гъбите, киселите краставички и печените чушки на тънки лентички. Добавете ги в тигана заедно с предварително почистените от костилките маслини. Подправете с кимион и оставете всичко да се запържи. Прехвърлете съдържанието на тиган в гювеч, като по желание може да сгъстите соса с малко брашно. Печете 15-20 минути на 180 градуса. 5 минути преди да го извадите, настържете отгоре кашкавал и украсете с лучени кръгчета и цели маслини. Сега. Добре, да признавам си, хубава сарма сътвори. Нали? Хубава сарма сътвори. Днес с Гери Димитрова от Дупница сътворихме една много бърза, много лесна и много вкусна рецепта. Ето, тя ни беше написала един хубав имейл на нашият имейл адрес и веднага е тук в предаването, където аз изпълних, надявам се, на твоя неща. И понеже аз много обичам да давам и да подаръци. Първият от тях е ваучери от американски хот-дози, които вече могат да бъдат намерени на улицата на София, да ги опиташ и да прецениш дали са добри и колко са добри. И една прахосмокачка, за да се вихриш в твоята къща. Яхаш прахосмокачката и всичко е наред. Гери, много ти благодаря. Ние с нея сега ще опичаме от двете версии на бързите гърненца, на бързите гюведжета, които направихме. Аз ще опитам и от нейната много застукана и вкусна пита. Вие, уважаеми зрители, оставате с програмата на Българска национална телевизия, защото те първа имате какво да видите.